Часът е 5.40 в момента, 5.35 сутринта, в момента е минус 3-4 градуса. Аз току-що пристигнах на гарата и чакам един мой много близък приятел, така че ще малко тръгваме към Шипка. О, в Черпан сме! Иван... Иван е тук. Два пъти паднах. Втора спирка, Черпан. Отиваме към Шипка. Чакаме един приятел и групата се увеличава. Айде. Толкова е хузгаво в момента в Черпан. Все още сме в Черпан. Вече 15 минути чакаме един приятел. Нарича Атанас Станилов, за съжаление, още не е дошъл. А в момента е минус 5 градуса някъде. Часа е... Колко е часа? Часът е 8 без 10. И... Иван падна два пъти. В момента, в който излезе от влака, падна. А в момента, в който стигна входа на спирката, пак падна. Аз му се смях доста. Всяка година ходи на Шипка и това всъщност ще ни бъде, мисля, че е четвърта поредна година. Всеки път става по-студено. Тази година очевидно ще има доста сняг. Както може би виждате, всъщност навсякъде около мен има сняг. Така че се очаква да бъде едно много интересно преживяване. То нещо не мога да паркира, брат. Добре. Току-що скачихме на Шипка с Атанас Станилов, Иван Иванов и Сенчо Пенев. Готове? Йея! Всъщност се качихме доста бързо, около 5 км, 3 часа ходене, малко бавно беше. Аз ще ви покажа какво е около нас. Доста хора. То пазардиш. Ей, дайте ми мълчу. Маше. Българи! Юнаци! Българи! Юнаци! Българи! Какво? Какво ме ще изнеся? Харесва ли ти? Перфектно е. Най-доброто време. Чувствам се истински опълченец. Бяло навсякъде. Йобано, йобано. Бяло навсякъде е черни души. Покорени души. Смирени. Загубени души. Прокълнати. Той му щупен фотоапарата, не може да стои челопанни обектива. Гледай, той какво гледа. Е, така сега се прави, че зум. Току-що слязахме от Шипка, в момента сме долу и както виждате има вход, всъщност проверяват за ножове, оръжия и наркотици и всякакви такива неща. Презервативи. Ако не сте били на Шипка, общо взето това е. Да, Шипка е много готино място. Сега така, че
и препоръчвам да дойдете. Riley Taz.